Здравейте! За да участвате в играта Евро 2024 с Неца, трябва да спазите следните правила. Като те са да се снимате с фигурата на вашия любим футболист, да качите пост в Instagram или Facebook с хаштаг NECERBG и също така да тагнете ваш приятел. А сега ще ви покажа наградите. Футболни топки на Европейското първенство. Също така спортни слушалки или велосипед на крос, плюс макет на купата Евро 2024. А да не изпускаме да кажа, че първите 100 тагнати по постовете с снимка ще получат един месец безплатна апликация с абсолютно всички канали в нея. И за да не ви бавя повече, искам да ви покажа нагледно, сега ще ви заведа, за да видите как се прави, колко е лесно. Вече сме тук в The Hub. Предполагам, няма да им повярвате, че съм дошла да гледам мачовете, затова няма и да го казвам. Ами дойдох за да спечеля някоя награда, защото и аз имам правото. И какво да видя пред мен? Най-интересното – един много готин футболист, с който просто трябва да се снимам, да кача пост в Instagram или Facebook с хаштаг NECERBG и също така да тагна свой приятел. А тъй като казах, че аз не гледам мачовете, вие може да го направите и да се възползвате да гледате горе в Hub-а. Очакваме ви!